Здравейте! Карам в Родопите. Насякъде подминавам табели "Пазете гората". Пазете гората. В същото време се разминавам и с камиони пълни с дърва. Това е пълен абсурд. Погледнете. Така ли опазваме гората? В смисъл, аз ли нещо не разбирам или някои хора казват "пазете гората", а други я унищожават заради бизнес, заради пари. Погледнете каква природа. Това място е уникално. И ние ден след ден да го изсичаме. Това за мен е пълен абсурд. Тук мирише на бор, на свежест, на толкова приятен въздух. Това ако продължава така, след 10-15 години ще замирише на един град, най-обикновен като София, Пловдив, Варна, където ще има изгорели газове и няма да има никакъв аромат на природа. Тук в момента, ако можеше да се помирише през камерата, щеше да мирише на борче от